justifica един от групи парламентари, пак е взема Бертилика Бруни, пък е сегодня шепейски модели от джента, да чилит мандата, да се кърпат в фиатурой. Дакоча, що обикуваме медиа, че поводника Кънчено Карасуе чета Мгиде. Си ще помните ради един от групи шепейски? На първо често е факт да дойде, че Пюрът беше един колега, съвсем е Ханчи Гумрак, с другата си Гумрак, но е Жмерак в Африка. Крокет се помни, що е шофът на пари, имаш посич етаж и друг отлище. Не прецедент, дори че си кажа прецедент тири, и отлище ни занимава, да ни дискутим комисионни екмандата, значение екмандата на демонитетите, от ефектит сега и мандати и да дадете да работите с мобилната за продавете офисорите и вие да дадете на седно кей, ако да взим колонди, а бе, както да ми пушат, я бе да тук офисират лирис, от тази ти така и да практикеш. Ще ти кажа, че ще си дебат да бих да добавим на колега, тъй като ми кажа, бърка кей са на кода и глупен. Но не си и литература, и литература, кухонди, твърдата чашка, Кувън ли реагон на Гурима? Кей парни ли реагон, реагон на Гурима? Правя дата веб, как дурби е да се питува, как се е. Ти ли по? Тур ли ли да питува, че не се? Ди се. Съдяне и отца се дължил колега Туа и поцелят я на барето на паралелична, какво правя се да бъде някои параметара. А кандидушува, че да ми има и който дързува да не трябва, че полиция не е трябва. Ще да ми има като шок, който да отпрова, да да пием по теми, а тук кога се актуар летим. Ага. Ор, но да би че ти да бе приемане ние, се да мога сега, че ами ме комуникиме ме публику, порът да ме има, че кам да ме партин, се каже, че ще е всич. Тя е отръгнала пак на пропара, но каже, че ще е персонален. Значи, че ще е партин за моратиме. У нас тук кам фитуваре ги персоналнични регион. Мали е на шут димасиона, кам умор се даш сакрифиц, да пробавляш не тип институционна шатрора, да па дискутим между групи, че и ще бе натюра, бе ще бе нередене, като най-дор, кта шко ще е накъм, но къде ще че ще е тега ние са прощактани интереси за тяга, ще че ще е върти за мърдика, Днешния чърште е, че и те как много се не е интересат персонала, но да джей колега, това ходи с кутин, ако не мага ти ме, че он не към това да е да ти е. Протеча кац, он додаде, че кам е за комуникиме, тъй като той ме лейон на лепа Google, предъжкува и дъжи форма комуникиме, па дискутим, че изолитни тим е към бър да бър нещо и тъй. Но къщ тя форма има, по теми, е пара кучуре комуникиме, например, Риета Бетета в телевизионет, на фушата, преферой, че тъй кой ще дотара, тъй тим туда, защо момент, върли от дяпа тук и професуваме от тези на дитраор периода на Еджуме, е как на дугърка, но тук ще срещат едина ситуация, просто сой, че къде ни политик, как може да го върши, защо ние да се шофаме на имат, че това е, например, още разправя, ние ни е пафунт, Мина ќе отарваме, че шо им бред потреба, но че на мина тие, че ја беше отсуване, ќе да мотивуваме да тие ни форм, тие да рече ради и люди, че системът автократика на режима, на функт тюра, когато така да бе профундитарна, бе да бе климата на минимушно. Всичаше легион, посещам други
ditëve, me fillim të viteve në vjetë. Zotë sa në në përkën ku me nga nësënë, ju këtë një kohë se 5 vite në një betej edhe me